си махни очилата да ни паднат. Ето така, малко мес, тески. Това се продава нещо там, картоф. Аз ще се върнем тук да идем после. Да, Ти ли да тази китайска? Аз за кого дошъл? Буквално. Да. Това е истинска китайска, обаче не като щати. Не купиш. Okay, I think Chinese buffets. They're way better. Но... Тук имам пейстри, сколко си искаш, виж? Оха, пейстри. Майки тия пейстри, отиваме отдадена там на нудърли работи. Лантанс, Имат много някакви кучета. специфични... Всичко Това иде. е точно френска пейстри. Да, тук ще дойдем и да Не. Отзоре е там пред мръстията. Ще идем малко назад. Казанчика е варяга хората. Очи, джулани, Ама иначе гаферия. глави, така всичко едем. That's alright because I like the way you